Хайде, давай, тичай. Хайде, аз ще дойда с теб, хайде. Давай, хвърля. Хвърляйте. Хайде, тате, давай. Тичай. Хвърля оттам, хвърля. Опа, падна. Попадна очилата. Така, я давай сега. Хвърляй силно, хвърляй на тати. Браво. Айде, оцели ме, де. Хвърляй силно. Браво, бе. Айде се, вземи топката и да ходим да хвърляме във вратата, айде. Ей там, вратата къде е? Ей там, виж. Ей там. Тичай там към вратата. Насам, бе. Тошко. Ей тук. Давай. Айде, да вкараш гол. Айде. Идвай, хвърляй там вътре и ще вкараш гол. Ще вкарваш ли гол? Айде, давай. Тук, вътре е тук. Тук в това. Тук вътре. Айде, вкарай гол. Хвърляй вътре в това. Във вратата. Хвърляй. Браво! Така. Айде да играем.